Здравейте, драги зрители! Много се радвам да ви видя тук. Искам да споделя, че аз съм фенка. Аз съм фенка на Ото. Също така искам да ви кажа, че Брат Пит не струва пукната пара пред моя любим Ото. Мене Ото ме научи как да си сглобя сама театър. Даже на тази сцена играя в момента. Брат Пит въобще даже не ме научи. Джейсън Момоа също не ме научи да си сглобя собствен театър. А пък за австралийските пожарникари съвсем нищо няма да кажа, защото те само се снимат с разни котенца, а не учат хората как да си направят собствен театър. Аз даже написах стихотворение за Ото. Чуйте го, о, радост пълни ми окото, щото виждам Ото иде с колелото. Ще се запитате, драги зрители, къде иде точно Ото с колелото? Веднага ще ви отговоря, че Ото иде за да направи ателие как да си сглобим собствен театър и после да си го отнесем у дома. На 21 март ще стане това, да знаете. Ама трябва да се запишете. Прилагам линк към епохалното събитие за българската сцена, но не знам дали трябва да тагвам Националния фонд за културите. Още веднъж благодаря.